Здравейте, аз съм Петър Ванев. Обичам да ходя пеша на дълги разстояния и това ми дава време да помисля за много неща, които в нормалния живот не остава време заради битовизмите и така забързания начин на живот, който водим. Проектът, по който работя, Балкания Раут, цели да създаде дълъг туристически маршрут в териториите на бившата желязна завеса, в балканската част на Европейския зелен пояс с дължина около 3500 км от тройната граница на Сърбия, Унгария и Румъния до Черно море в България, съответно на българо-турската граница и чак до планината Сордуп в Черна гора, близо до град Подгорица. Заедно с партньори от Сърбия, Македония, Албания и Турция създадохме маршрута, като по-голяма част от маршрута минава през планински райони, защитени територии, национални паркове, природни паркове, защитени местности. Много други райони с изключително запазена природа. През това лято на 2024, успяхме да осъществим теренното проучване на маршрута, който концептуално начертахме на дигитални карти. Минахме през много интересни места, като лично аз нямах търпение да мина през реално всичко, откровено казано, но определено поречието на Дунава в Сърбия, Делибатските пясъци, също Западна Стара планина в България, Осогово, Малешевска и Огражден планина от македонска страна, Беласица, която споделяме с Гърция, Македония. Черногорските и албанските планини са изключително красиви. Разбира се, не навсякъде маршрута е в отлично състояние, затова беше и теренното проучване. На места е обрасъл, на други места е непроходим, на други изключително засушен от горещините, климатичните промени. Причина е предпоставка за пожари, през които ми се наложи да мина в конкретни участъци. Обиколката ми даде възможност да се срещна с изключително много хора и тези толкова близки, изключително сходни култури, било то през Сърбия, Македония, Албания, Черна гора, дори Турция, където колкото и да ни разделят границите, определено има много сходни неща, с които може да се припознаем, както езика, така и гостоприемството, а и природата най-вече.